Сегодня завершается праздник Розы в Старой Загоре, это в Казанлык и в Павел-баню. И вот здесь вот из каждой деревни, из каждого места приехали люди, и везде вот они, такой красивый стол. Это село Виден, это село Турия. Вот такая красота. Так, село Асен, тоже красиво. Село Скобелево. Село Долно-Сохране. Село Горно-Сохране. Село Габарево. Тоже там всякие вкусняшечки. Красота. Село Тырничени. Да, ну праздник под таким дождиком. А вот и наше село Тыжа. Так. Вон соседка наша Донка. Ну и вот тут всякие вкусняшки народ приготовил и привез сюда. Так, село Маново. Уважаеми гости и жители на община Павел-баня, добре дошли на това прекрасно изложение базар на традиционни ястия, занаяти и обичаи. Добре дошли в този своеобразен двор от красота и вкусове, който и тази година събра представители от всички населени места от община Павел-баня. Празникът на розата и минералната вода Павел-баня 2022 година ще разкрие на всички вас, гости и жители, не само своя култура и очарование, показвайки традиция и бит, разкривайки кулинарни таинства, разказвайки история, доказвайки душевност. Днес всяко едно село ще представи с гордост онова, което го отличава от другите. Онова, което е характерно само там. А ние, наслаждавайки се и обхождайки всички селски дворове, ще имаме удоволствието да опознаем и да научим. Домакин на Павел-банските селски дворове е кметът на общината господин Иса Бесоло, който ще представи нашия край пред гостите ни днес, а именно представители на държавни институции, гости от близо и далеч. Заместник председателя за Движение за права и свободи, представлена нашей деревней, которая называется Тыжа. Сред нас е и заместник областния управител на град Стара Загора, архитект Банов. Царица на Роза. Царица Роза Павел-баня. Царь минеральной воды,
Вот. Два кмета встретились. Кмет Да, два. нашего села и общины Павел Баня. Праздник. Да, на всички. Бъдете живи и здрави. Всеки път да се виждаме. Всеки път и дълги години да го празнуваме този празник. Здравейте. Ама дано да е хубаво времето. Времето да е хубаво, да. О, че си фотограф. Браво на тебе. Днес ли го направихте? Днес така. И това, че сте празник Павел Баня. Браво. Сега ще направим нас. Народния представител. Царь минеральной воды. Аварийски значили хората. Да, за това. Сега ние очакваме да дойдем. Дегустация. Царица роз. Който разбира, тук се спира. Дайте от някъде да се спокойно. Ами ако трябваше да дойде в ресторанта заедно с нас. Пак ще дойдете. Праздник розы.